Здравейте! Това е канал, създаден с цел оцеляването, възраждането и развитието на нашия етнос, раса и култура. Това е канал за всеки, който все още има лоялност към себе си, към децата си, към народа си, за тези от нас, които уважават жертвите на нашите предци и са готови да жертват също толкова и за бъдещите поколения. За хора, на които им е омръзнало от красиви лъжи и празни обещания за митични утопии, са готови да поемат контрол над собствения си живот. Които не искат нашите врагове и безсрамни предатели да ни казват по какви правила ще живеем и как ще живеем, и да определят какво да учат и да гледат децата ни. Материалите, които ще се публикуват тук, ще са на много и различни теми: политика, спорт, философия, но всички те ще допринесат за изграждането на една по-точна, по-пълна и по-реалистична картина за състоянието на заобикалящия ни свят и за опасностите, пред които сме изправени. След време и при достатъчна самоинициативност от наша страна ще сме способни да организираме публични събития, като паради, маратони или събрания, целящи информирането и сплотяването на нашата общност и подобряването на физическото и психическо здраве на нашето общество. За още натиснете тук.